Даваше на краси. Ма не така. Края само. Горният. Да. Горният край го държи здраво краси. Ти, от другата страна. Да. Дигаме я високо и показваме скок височина. Скачат делфините от басейна на клетката тук на сцената между теб и мен. Да. На сцената. При нас, да, какво има толкова? Какво не е? Тук не даваш ли? Сам го давам. Щом е така, как да продължим, решаваш ти. Ти оставаш там, аз оставам тук. Краси къде е? Да. Правилно ли чух? Краси я праща във водата. Сериозно ли? Ау!